Здравейте, аз съм Маги и днес, очевадно, абсолютно всичко е срещу мен, за да снимам аз видео за вас, защото мислих само ти време какво точно да направим, тъй като някои от идеите ми пропаднаха или просто бяха твърде сложни за осъществяване. В крайна сметка измислих. Оказва се, че батерията на камерата ми я няма. Така де, празна е. След което си казах, добре, ще измисля нещо по-просто в такъв случай. Измислих нещо по-просто. Включих си малката камера, установих, че тя няма батерия. Телефона ми, с който снимам в момента, е на 10% батерия. И общо взето, да, мога само да ви знам какви ще бъдат следващите клипове, защото, все пак, да не излезе, че се оправдавам. Големия клип, който замислях, беше да бъде 10 оправдания, защо днес няма да ви снимам клип. Това са мислите, които постоянно минават през главата ми. Очаквайте го най-вероятно утре. А пък другия клип беше 10 рандъм факта за мен. Вече изпадам в една такава ситуация, че просто съм изразходвана от изразходвани са ми идеите. Ако имам някаква идея, установявам, че е супер тъпа и започваме с малко по-простите неща, защото просто явно не си струва в момента. Вече предколедно нямам никакво време за абсолютно нищо. Спирам да се оправдавам, оправданите са утре в утрешния клип, както казах вече. Но да, нека се пак завъртим този клип около нещо смислено и нека ви кажа следното, а именно, че аз лично с времето съм се научила да разчитам знаците на Вселената. Звучи странно и не става от раз, но става с много самонаблюдение, а именно, че когато нещо не ти се получава от първия път, от втория път и от третия път, значи просто не трябва да се случва. Понякога разбирам и от първия път, но когато се стане вече втори, трети, пети и така нататък, значи просто не му е времето. Така че, след като 2 батерии отказват и третата отказва в момента, явно просто днес няма да е денят за големия клип, а е денят за сън. Но знаците на Вселената, да, 100% знаете да си излязат вкъщи да си помислите телефона ми, после си кажеш, 100% съм го прибрал и после да разбереш, че си го забравил. Това се отнася и за ключове, за нещо, което си забравил, за рожден ден на човек, който си се сетил и пак забравяш. Образето Вселената ти дава знаци, че нещо трябва да се случи или да не се случи. И ако не трябва да се случи, то просто не се случва. Просто всичко е срещу теб. Така днес разчетох, че явно трябва да легна да спя. И явно ще го направя. Но да, утре ще си говорим пак и ще видим как ще се справим с оставащите 3 дена от Vlogmas, защото програмата става много сгъстена и се надявам да успеем да завършим петилетката, да завършим плана. Така, това беше пак One Take. Радвам се, че ви видях, макар и за кратко. Вселената говори, Вселената я слушаме, така че лека нощ и ще се видим утре пак. Чао!